Днес сме застанали при паметника на Апостола на свободата. Една от личностите в нашата история, за която винаги е трудно човек да каже каквото и да било. Но все пак не трябва да забравяме символно какво е той, Васил Левски. Той е абсолютното олицетворение на понятието национален герой. Най-великият национален герой в историята на нашата страна. Той е велик със своите идеи за чиста и свята република, за които отдал целия си живот. Той е велик с идеята, че всички народи, които живеят на територията на нашата страна, трябва да бъдат равни. А в нашето време на безвремие, колкото и изтъркано да звучи, се припомня една от неговите мисли, която гласи така: кажи ми моите кривици и аз да ти кажа твоите, по-заедно да вървим по пътя, по който сме поели. Мисля, че това е една от най-важните послания на Апостола, с което той може да влезе в нашето съвремие и винаги да бъде в нашите сърца, на всички нас, които се наричаме българи.